По покана на кмета на община Калафат Дорео Митолецо, делегация от Видин се включи в честванията на националния празник на Румъния 1 декември. В нея участваха кметът на Видин Цветан Ценков, председателя на Общинския съвет Геннади Велков, общински съветници, както и български политици. Те са били посрещнати в кметството в Калафат от домакина Дорео Митолецо, след което е последвал разговор в кабинета му. Цветан Ценков е връчил на кмета на побратимение на Видинград поздравителен адрес. България и Румъния живеят като добри съседи от дълги години и техните градивни взаимоотношения са неоспорим факт. Крепко приятелство и успешно сътрудничество свързват отдавна и хората от побратимените общини Видин и Калафат. Сигурен съм, че ще продължим активната си работа по съвместни проекти и инициативи като част от голямото европейско семейство, пише в поздравителния адрес. Програмата за отбелязване на 104 години от обединението на Трансилвания, Бесарабия, Буковина и Банат с Кралство Румъния е започнала с изпълнение на националния химн на Република Румъния, след което домакините и гостите са поднесли венци и цветя пред паметника на героите.